Здравейте, аз съм Моника, аз съм Маги. А моя. Ние сме от фондация нашите недоносени деца. Знаете ли, че 6000 бебета годишно се раждат недоносени? И това е всяко едно на 10 бебета. 30% от тях страдат от тежки увреждания. А 50% от тях са с леки, но дългосрочни трудности. Затова нашата мисия е да подкрепим недоносените деца и техните семейства, за да се развиват пълноценно и да растат с едни по-спокойни и информирани родители. Затова създадохме семейен център Малки чудеса, където екип от специалисти по ранно детско развитие, като логопеди, психолози и ерготерапевт, се грижат за качественото проследяване и подкрепа на недоносените деца и техните семейства. Подкрепяйки дейността на семейния център, вие подкрепяте малките герои. Благодарим ви!